да се нарисуваме. Особено промоторките с тези гащи. Защото много ме харесват гащите. Айде сега започваме с нещо старо, нещо от сърце. Искам да се нарисуваме, да се отпуснем, да така да се забавляваме, да се усмихваме. И мисля, че сме добре. Jägermeister. Човече, това е Jägermeister, го открих Германия. Съжалявам, че го пиш, защото много ми хареса. Изнасям в метала, за тези постъпки и не мога да се оправя. Това е моя живот, по-различно от това общество, което живееш ти сега. Ти си възпитано добро, богато момиче, а аз съм лош, циничен съм богат, на различен. Нямам твоите възможности, които си имала ти. Даме разликата между нас, разбери. Обичам да не е. После второ обаче. Моя грешка, моя грешка. Не чувам, ти искаш? Верно ли? Може ли да пея на вашето дупе? Виждаш ли постоянно да съм в лоша компания? За теб това е лоша, за мен това е мания. Но поглед реши, че ме харесваш ви. И аз те харесвам, много моля да ме разбори. Правя се осъдна, аз те правя на крепе. Не ме допускаш до живота си и по-дърне. Но живота ме кара да прескача закона. Правя лоши неща, за да изкарат пари. И аз както те е вкарал само и аз ви говори. Ченгетата ми дишат във врата. Но не мога вече живота си да променя. Може би аз самият не искам да се обвързна с мен, за да не останеш и ти сама. Някой ден как беше? Искам да бъдеш с мен, не мога да бъдеш с мен, като те. Искам да бъдеш с мен.
Ачев, който не е пил, искам тук и сега видя от чаши малки шотчета. Дигайте ги бързо! Дигайте ги бързо! Искам да ги видя как пиете сега, защото се събрали да се надо отпразнува едно страхотно парти. Искам всички луди маски при мен и готини и крейзи пичове. Words to say, and your love slowly moves.